Radio Центр. Мали Ерик. Мали Ерик in китайска. Добре, Злата, се ли написам? Здраво, Ерик при телефона. Хало? Кай съм добил китайска? Я? Ми придамо данес к вам на косило. На кого си бе? А ти по мами, по яс. Тупо... Лако дан телефон вашего ата или мами? Я ата приде по мами, я. Ага. Когда я приду данес, не? Я данес придемо. Кай рез при вас имате пекинско рацо чопсуи? Я помнал, я. Кай па спомнаданске завитке имате туди? Я завитка туди, я. То има мали, али па велико. Само ми мамо за комай зимске почитнице. Зимска почитница? Я. Как за лако спомнадански? Че е ше зима? То па исто, само име. А име? То само име помени, ни таку друзка. Кай рез, имате стеклене резанце в юхи? А юха, я? Юха па има резанце, я? Я, па са остри. Па се? Не. Мене е страх да би си язик порезал. Я си не смем порезат язика, кър га ше рабим, кър делам на Радио Център. Аха. Мали Ерик. Радио Център.